Братленце, здрасти, привет бе градски. Днес ще видиш мастермайнд да работи, но само в час пик. По-братски си взимам дяла, тук ти нямаш капитал, въпреки че вкарваш по 24 часа труд. Масово създавам звуки, вече вярваш в Бог. Правя така, която те оставя в шок, дори да нямаш ток. Помпът бицепс и трицепс сами сега. Този уикенд съм на бирфест, ти този уикенд си на уикенда. Ау, позванете и споделете лична драма. Виж ме батка, шоуто им е по-ретро от септична яма. Толкова пишки лапа, че трябва да имат отлична карма. Дори но ще трябва да им отстъпат номера на Меридиана. Но който желая да ги съри да става репитъра. Аз хвърлям камък по всеки новинар на монитора. Що стандарта ми за те епохални времена се определя от пресата, като вече нямаме коса. Сети се каква е стойността на думата за мен. Всеки ден чувам гласове, остана малко красота, но за жалост нема дързост. И така ще е за вас до трета възраст, ще ти резне попадеци от днес за утре. Всеки кът е стреса, нуле, вземи си вестник брута преди да влезнеш вътре. Точно така, вземи си вестник, направи си шапка или увивай сенки. Убий мухата с вестник, свобода за всеки да монтира до грама на клетки. С те превземаме сцената. Време да сменяме темата, свите си ръцете и се настанете, седнете. Говоря на уния там бе не, те са бити виж ги. И всички дрижни се молят на Бога, джоба ми говори английски. И вика Евроком, дали ще дойде като правим народната топка Евроспорт. Що ли ще видиш Ники гневен или в Плевен, да трепне всеки на Рим и Берен. Има мотиви 7 шофенове по планетата много. Има 7 дни от седмицата, съм наблизо с нова рима. Кой ви спира да шиткате сливи за смет? Стана ли дума за Бог? Жена ти е по-дива на ринга от теб. Не знаеш къде се намираш, ти си слаб географията. За възприятията, мастермайнд е над географията. Он е при избат им дава боя дис рапъри. Вече искат да правят на моя дискавъри. Не се ебаваш с мен педал спри. Трупаме трупове в канализации, всеки канал 3. Умират от глад, след малко са сити пак. Има как да ги убия сите братци. Не макс 2 шибани минути, ще ми трябват го пак. Курс за пътната полиция, състезавам се с кат. Упражнявате срам, всевисшия пациент. Докато гледаш телевизия си с визия на теле. Разбираш ли ме, момче, нема да бъде твой рапа. Кой дзяпа го чака при съда. Войската козирува и марширува без военните паради. Оша мари 100 са дар от Бог за тея падари. Кво правят тея болни хора в коридора? Не мога да фокусирам, защото съм на ръба на хоризонт. Оставам огромни следи, вашите скречове са бебешки. Ако вече сте отпаднали, пийте фрешове за енерджи. Сводник съм, но виж сега, не курви Вероника и Веселина ми подбиват бизнеса. Ние сме последната надежда, за той умираш трап. И това е истина, не из това изцепвам от тук. А ти братле стой, натисни реплей мой и яре enjoy.